Случвало ли ви се да не може да спрете да мислите за даден сериал? Буквално ви преследва в главата ви, не може да мислите за нищо друго. Часове наред ви преследва. Истината е, че за това има причина. И тази причина се нарича ефектът на зайгарник. Днес ще ви покажа как може да го превърнете във вашето тайно оръжие. Да започваме! През 1920 година съветската психоложка Блума Зайгарник е в кафене в Виена. Там тя забелязва нещо странно. Забелязва, че сервитьорът помни всички поръчки на клиентите, но само на тези, които все още не са платили сметката си. В момента, в който те платят, той автоматично забравя това, което са поръчали хората. И това я удивлява. Как така сервитьора помни нещо и в момента, в който хората платят, той директно забравя всичко? В този момент тя решава да го тества. Връща се в лабораторията си и прави експеримент. Набира група от хора и им дава по 20 задачи. Половината от тях хората завършват, а другата половина остават незавършена. Те не завършват до край задачата си. След това тя ги изпитва. Колко от тези задачи са запомнили и колко от тях не са. И резултатът е удивителен. Оказва се, че хората помнят 2 пъти повече от задачите, които не са завършили, спрямо задачите, които са завършили. Мозъка буквално не може да забрави незавършени неща. Добре, но защо това е така? Мозъка е нещо като машина за затваряне на цикли. Нещо като машина за затваряне на буркани. Не може да спре, докато не го е завършил. В момента, в който започнете нещо, то това нещо започва да тегли ресурс от вас. И не спира да тегли от ресурса, докато не го завършите. Това е причината, поради която Netflix и другите сериали са толкова пристрастяващи. Започвате ги и докато не ги приключите, то не можете да спрете да мислите за тях. Затова и те са толкова успешни. Тези компании много добре познават ефекта на зайгарник и го използват перфектно. Точно по тази причина разделят пускането на сериалите на части. Може да бъде на 3 части през 4 месеца. И през тези 4 месеца вие всеки ден мислите: оле, какво ще стане сериала, много искам да го гледам, не мога да държа, нека да дойде по-скоро. И това е така, тъй като не сте завършили цикъла. Но тук не говорим само за сериали. В много сфери ще забележите същото. Ако сте започнали да подреждате стаята си, подреждате, обаче се налага да излезете. Останало ви едно шкафче, което не сте подредили, обаче излизате и не може да спрете да мислите това шкафче. Той преследва, не можете да го махнете от главата си. А едно просто шкафче. Но тук въпросът не е в шкафчето, въпросът е, че задачата не е завършена. Добре, може би в момента си казваш: да, окей, научих нещо интересно, но все пак какво да правя с тази информация? Интересно е, но как мога да се възползвам аз от него? Как мога да го превърна от просто някакъв ефект в мое оръжие? Може. Може да го направите докато учите. Може да използвате ефекта на зайгарник да бъде вашето оръжие, вашия кос по време на учене. Как да го направите? Ако започнете да учите, не завършвайте темата до край. Например, прочетете половината, прочетете 3/4 от нея, но не до край. Ако спрете на 3/4 от темата, но много искате да завършите до край, много ви е интересно какво ще разберете до край. Ако не го направите, а излезете и започнете да правите нещо друго, отидете да си вземете душ, отидете да сбиете чините, да приберете дрехите, то през този момент мозъка ви ще продължава да работи. Ще продължава да се опитва да затвори цикъл, ще продължава да се опитва да разреши този казус, този проблем. По този начин много по-добре ще запомните и ще разберете информацията, тъй като сте работили много повече време по нея, макар и не напълно съзнателно. Решаваш задача по математика, спри последната. Пишеш есе,
Спри по средата. Знам, че звучи контраинтуитивно, не работи, тъй като докато няма, мозъкът продължава да решава проблема. И по този начин, когато се върнеш, вече си на по-високо ниво. Но чакай, тук има едно условие, че да работи ефекта на заигарник. И то е, ако наистина имаш намерение да завършиш задачата си. Ако просто отвориш една камара цикли, започнеш една камара неща, но не ги завършиш, то това не е продуктивност. Това е мързел, това създава тревожност, това е антипродуктивно. Така че използвай ефекта стратегически. Имай една, две, три започни задачи, ще може мозъкът ти ефективно да работи върху тях, докато не ги правиш. Но след това винаги ги завършвай. Днес научихме, че мозъка не може да забравя недовършени неща. Научихме как да го използваме. Спираме по средата. Да оставяме неотговорени въпроси, но винаги да се връщаме и да затваряме цикъла. Да завършваме нашата задача. Използвайте новото ви оръжие умно. А ако видеото ви е харесало, абонирайте се на канала за още подобни видеа. Благодаря, че гледахте до край. До скоро!